Една монахиня имала грешни помисли и се чувствала грешна. И споделила тя това на игуменката. И игуменката й казала: ще отидеш при местния епископ, ще се изповядаш, ще ти олекне, ще ти мине. И речено сторено, на следващия ден монахинята отива при епископа, споделя му, че се чувства грешна, че има грешни помисли. И той казва: виж какво, трябва да се събличеш гола, да видим дали има нещо видимо. Съблича се тя гола, огледала е той, опипала е, казал: ами нищо не виждам, ще използваме грехомера. Ще вземем грехомера, ще го пъхнем и той ще каже. Съблякал се и той гол, взел и я опънал едно хубаво. После е казал: готова си, отивай си. И тя се прибира, казва на игуменката: така и така, така станало. И игуменката: ах, мръсник долен, пак мене, вика, 2 години ма лъжи, вика, че грехомера е развален и ма кара да го продухвам. Двама приятели от казармата се срещат случайно. Не са виждали 20 години. Иванов и Ангелов се засичат. О, приятелю, какво правиш? Прегръдки, целувки, взели се да си говорят за казармата, за едно време, там за наряди, за глупости, простоти и казармени. И не щеш ли те по пътя една кръчма, докато вървят, се приказват. Видяли една кръчма и един Иванов вика: бе, Ангелов, да влезем тук да пием, бе. Другия: бе, не мога, няма пари, семейство, бюджет, сега стои евро, всичко скъпо, няма пара, бе. Другия: аз имам, бе. Чакай, ти нямаш ли семейство, деца нямаш ли? Имам, бе, всичко имам, бе, ма аз съм го измисъл. Ела да пием, ще ти кажа. Влезете в кръчмата, една ракия, 2 ракии, салати, айде на здраве. И то му казал, вика: виж какво, на времето, като заживяхме с моята жена, и аз си казах, че имам да плащам един автомат от казармата. И всеки месец ме удържат 100 лева. Всъщност, те вече са 50 евро. И имам 50 евро всеки месец в фонда и аз съм човек и ходя си пия спокойно. И жената, и тя спокойна, мисли, че плащам автомата. И то сбри, голяма идея, бе, то е много хитро, бе. Вика, аз, вика, след 2-3 дена взимам аванс, пак ще пим и хем, вика, я ще излъжа те моята жена. Обаче нашия не казал автомат, ми казал танк. Както да е. Видели са нашия след 2-3 дена, напили се едно хубаво, прибира се Ангелов и вика: жена, тя: пиян си ту, нали, дай да ти вида аванса, що ги няма тук 50 евро? Еми, защото, вика, от военното окръжие ма потърсиха, имам да плащам, вика, един танк. И сега, вика, всеки месец от всяка заплата, всеки аванс ще удържат 50 евро. Какво пообяснява она? Почнали, карали са глупости до странта. Обаче жената не може, странта става. Тя не може да го осмисли това. Не може да го преодолее. И вика: отиваме да се разправяме. Грабват са те двамата, отиват до поделението, търсят началник щаба и тя почва да се кара: господин генерал, какви сте глупости, то танк, така. Всеки месец по 50 евро да му удържате до края на живота му. И той е казал: виж сега, госпожо, това са тук военни тайни, нали, секретна информация. Излезте, моля ви се, да поговоря с мъжа ви. Излязала тя и он е казал: ти нормален ли си, бе? Абе, ти лут ли си, бе? Аз цял генерал, че едва лъжа моята жена, че имам една картечница, ти цял танк, ти нормален ли си, бе? Значи повече от една пушка не мога да ти дам бележка. Написал му той една бележка за пушка. Излиза Ангелов и вика: жена, видя ли ма? Видя ли дето голямата ти уста? Сега имам да плащам една пушка, била вътре в танка. Един ден магарито отива при лъва и му вика: откъде на къде ти си цар на животните, бе? И лъвът му казал: ми, защото имам голяма грива. И то и аз имам голяма грива. Аз трябва да бъда цар на животните. И лъвът му казал: ами, защото имам голям... Магарито: че аз имам 2 пъти по-голям, бе. Аз трябва да съм цар на животните. И сега лъвът вижда се, че някой да му каже. Не мога да се разбере с магарито. Вика: защото, вика, държа яко. Че аз държа и аз също държа яко в леглото, бе. По няколко часа няма проблеми, бе. И лъвът казал: хубаво, айде. Искаш ли да направим с тебе едно съревнование? Единият ще опъне другия и който свърши по-бързо, другия е цар на животните. Магарито: нямаш проблеми, бе. Надупел съм магарито, вика на лъва: давайте си пръв. Лъвът го почнал: дай, ама на половиния час бил готов, свършал. Магарито казал: сега моя ред, сега ще видиш ти.
на топорчева магаришки. Сега ще видиш, като подпука лъва, дай 5 минути, 10 минути, лъва вика, бре, точно тук ще ме скъса. И почнал да пошка там, да охка, нали, само и само да му стане по-хубаво на магарито да свърши, обаче магарито държи. Оттам минало вече 20 минути, 25-та минута лъва почнал да върти дупито, както му прави лъвицата, само и само, нали, да свърши магарито. Магарито взел повече да пъшка, взел по-бързо да лашка, обаче няма, не идва края. Но време вика, лъва, бре, кой ще прави? И като започнал да се върти дупито на осморки, те да върти и магарито след една минута изпъшкало силно и свършало. И само се навело и му прошепнал в ухото: ти не си цар, бе, ти си бог направо. Заврян зет. Направо го побъркали от претенции, побъркали го от изисквания жена му и тъщата. И един ден нашия откачил, запалял главата, прибира се и сяда на масата, вика ги двете, вика, лати тук, бе. От днеска прибирам се от работа и искам вечерята ми да е сложена. Разбрахте ли? Жена му казала: те ли? Те, да! Думнал той по масата. После искам веднага, като се нахраня, салатата, ракийката, рянчето сложено. Жена му: те ли? Те, да! Думнал пак той по масата. После, значи, хапвам, изпивам си ракийката, после ставам, опъвам тебе, опъвам майка ти и си лягам. Разбрахме ли са? Тъй ли, казала жена му? Тъй, казала тъщата. В училище в час една госпожа решила да зададе една гатанка на децата и ги попитала: деца, знаете ли как 2 дупки могат да минат през една? Децата така зачудили са, научквали, предполагали, нали, но не могат да отговорят и казали: бе, не знаем, госпожо. Госпожата казала: добре, виждам, че ви е трудно, нека да остане за домашно, утре пак ще ви питам, да видим, може да питате вашите родители, да видим те какво ще кажат, ако могат да ви помогнат. И на следващия ден идва още госпожата: здравейте, деца, разбрахте ли как 2 дупки може да минат през една? Те казали: не, госпожо, вашите родители питахте ги? Питахме ги. И тя така с насмешка и надменно, нали, каза: такива прости родители, как да знаят? Много е лесно, деца, значи правите един кръг и си вкарвате носа вътре. И малкият Иванчо прибира се от училище, баща му е така държал дистанционно, прецъквал канали, гледал телевизия. Вика: Иванчо, какво стана, бе? Какво стана с тая гатанка? Какъв е отговор? И Иванчо го разказвал на баща си. Казал и какво коментирал, че, нали, родителите били прости. Та отворената, вика: знаеш какво, утре искам да я питаш как може 7 дупки да минат през една. Чуя Иванчо на следващия ден, вика: госпожо, баща ми каза да ви питам нещо. Как може 7 дупки да минат през една? И тя казала: мисля, не знам, Иванчо, не мога да кажа. Той баща ми, вика, те каза, че сте прости, няма как да знаете, нали, макар че са ви оправиха заплатите на вас, учителите. Много е лесно. Взимате една флейта и се навирате отзади. Една майка решила да помогне на сина си да си намери булка. Извикала тя 4 жени и на 4 жени броила по 100 евро. И им казала: отивайте си, след една седмица се върнете. Вика ги тя след една седмица, вика и сина и почва да ги пита. Пита първата: ти какво направи с парите, които ти дадах? Какво да направи, те 100 евро пари ли са, бе? Влязах, вика, в първия мол, купех си 2 парцала и те свършиха. Купила си дрехи. Втората: ти какво направи? 100 евро пари ли са? Аз влязах в един голям магазин, гримо и мримо и те свършиха. Питала третата: добре, ти какво направи с парите? Третата казва: аз ги заделих на една страна и имам заделени 100 евро спестени. А ти? Попитала четвъртата. Четвъртата казала: аз не само имам 100 евро, аз от себе си спестих още 50 евро, така че имам 150 евро. И майката се обърнала към сина и му казала: виж сега, айди, синко, избирай. И сочила така четвъртата. И сина седял, така мислял и вика: майко, избираме тази с големите цици. Българско село. Един мъж порка яко, пие редовно и по много.
Жена му вече не може да го трябва и вика, ще се разведем. Иди, моля се, говори с попа да ти разреши проблема с пиенето. Попа, ще се моли ли ко? Иди така приказва, помогна на много мъже от селото, иди говори с него. На следващия ден отива нашия при попа, хъката мъката, вика, чувам, че на други мъже си помогнал да спрат алкохола, помогни и на мене да не оставам сам, да не се развеждаме с жената. Той е казал добре и го вързал за едно дърво и го опънал. И му казал, виж ко, почнеш ли да пиеш, ще кажа на цялото село ко съм та направил. И нашия от тогава заживяли мирно, спокойно, капчета ни близо. Минали няколко години и нашия като чува на площада една силна музика, отива да види. Отива, хората хора играят, веселят се, штракат с пръсти, свири народна музика, ай на здраве, много голяма част от българските мъже там събрани, ай на здраве, приятел, видя ли го, ела тук да пиеш с нас. Той, не, аз не пия. Спокойно бе, попа умря с нощи бе, весели се бе. Една пиянка влиза в кръчмата и казва на другите пиянки: братя по чашка, помагайте, че много ма боля рамото. Значи много ма боля рамото, давайте там някой лекар, нещо, връзки да намерим, да се излекуваме. И един е казал, иди при Иванов, доктор Иванов, другия е казал, иди при Ангелов, третия е казал, виж ко, с тези доктори. Вече вика има и нали, изкуственият интелект, те се лекуват. И как се лекува с този изкуствен интелект? Усъмнил се нашия, ми вика, чуваш, вика, има една машина, вика, на края на селото, слагаш, вика, една чашка урина, тя ти гледа и ти казва ко. Няма, вика, тези доктори, че направление, че ще се молиш на доктора, че ще даваш бомбони, уиски, връзки ще търсиш, тя нататък. Вече минаемто и време на докторите, има тези машини, изкуственият интелект лекува. Сега нашия се усъмнил, сега www.com ще го лекува, ама болита се не трябва и вика, ще отида. Отива нашия, изпикава се там в една чашката, машината като кафе машина. Дигнал капачето, слагате и чашката, машината взела там да штрака, да пука. И по едно време на дисплея пише, имаш тенис рамо. Значи ще пиеш колаген, ще пиеш калци, съответно почивка най-вече, масажи, компреси и след 2 седмици си готов. Нашия се зарадва, защото няма антибиотик, ще може да си гъчи нашия да си пие. Прибира се той, една седмица се лекува, рамото почти минало. Обаче сега, гложди го нашия сега, как аджиба ще познава тази машина. И той един ден гледа, седи си той на дворе, гледа кучето, те дига крака и ще пикай. Взел той една чашка, веднага събрал там малко урина от кучето. Накарал сина си да се изплюи в чашката. Накарал жена си също да се изпикае в чашката. И още друго, кой да измисли каква магария. Нашия взел си набил иначки и сложил малко и материал вътре в тази чашка. И тръгнал към машината и даже по пътя забрал още 2-3 пиянки. Вика, елате сега да гледате тук майтап. Изкуственият интелект, www, ще ма лекува мене.com. И отива нашия, дига капачето, пъха чашката и машината пак штрак, и на дисплея пише: приятел, кучето, че има бълхи. Синът ти е зависим наркоман, жена ти е бремена от комшията, а ти ако продължаваш да биеш чеки и с тая ръка, скоро той рамо няма да мине. Един султан имал една много умна Камила. Значи Камилата разбира всичко, чува, сам дет не може да говори. И сега той много се едусил, много искал Камилата да му отговаря. И си мислял, че като има пари, той има много пари, нещата се случат. И искал да намери някой, който да научи да говори, съответно казал на всеки, на придворните си там, всеки да разпространява, че султана дава един керван със злато, този, който научи умната му Камила да говори човешки език. Обаче при едно условие, защото той му е ясно, че има мошенници, и този, който не може, нали, излъжи султана, главата фръква. И съответно появява се един, втори, трети, фърчат глави, никой не може да я научи. И се появява един беден момък от селото там. От това и казва: аз ще я науча, господин султан, обаче имам едно условие. И султана вика: дай да ги чуя, ако е нещо приемливо, ще се съглася. Значи вика: сега Камилата, аз не мога да я науча, то не става за ден-два година, става за 20 години.
Обаче сега с 20 години да седа да се занимавам с тая камила, значи искам храна, искам жълтици всяка седмица, искам дрехи, нали, зимни дрехи, летни дрехи. Продължение на 20 години и аз ще науча тази камила след 20-та година да проговори човешки език. И султана вика, добре, съгласен съм. Прибира се бедния мома вкъщи, майка му като разбрала, почнала да ревее, ще ма почерниш, той ще отрежи главата и мома казал, ви сега, той са 20 години. Значи 20 години аз ще имам храна, ще имам пари, ще имам дрехи. Сега сме бедни, нали? След 20 години султана ще е стар, камилата ще е стара, нещо с мен може да се случи. Я камилата, я камиларя. И оттам идва и тази приказка. Я камилата, я камиларя. Сигурно сте я чували. Една девойка ражда и много я боли. Крещи ма, дере се, вика, боли ма, служете ми една опойка, извадете го това от мене, крещи, вика. И гаджето и до нея седи и гледа и тя, ти ми го причини това, мръсник, говедо, ти ми го направи това. И он е казал, че аз като ти казах, дай да ти го сложа, озаря ти викаш, не, ще боли. Трай сега. Една сутрин една баба вика на дядото, дядо, айде, взимай турбите и отивай за хляб. Дядото те са намръщал, ядосал са. Викаш, какво ти стана, ма? Тото и да не е мъжка работа, ма. И тя му казала, те ли, на мъж ли ми се правиш, бе? Отворен ли си? Заблякла са тя, застанала и те чисто гола пред него, раздрусала гърдите, вика, айде да видя, вика, като си голям мъж, вика, ай свърши, вика, една мъжка работа. Дядото поседял, оклюмал се, вика, айде, давай турбите и кажи колко хляб да купя, мляко да взимам ли. Една сутрин един голям бизнесмен става от леглото, отива и се поглежда в огледалото. Гледа се вече сбрачкосан, плешив, един голям корем, гърдите му като женски висят. Поглежда към леглото, там е една красавица, ангелче, изписана жена. Пак поглежда себе си, отвратително тяло, ужасно изглежда. Пак поглежда към нея, тя сладко спи, ангелче, много красива жена. Вика, и аз обичам парите, и аз ги обичам, а то била ли толкова много да ги обичаш тия пари, бе? Кой прави тия пари, бе? Влиза един мъж в едно погребално бюро, добър ден, добър ден. Какви ковчези имате? И те почват сега да му казват, ето тук имаме махагонове, струват 3000 евро. Нещо така по-добра цена, по-ефтино. Ами, ето сега тук имаме и ние 800 евро дъбови. Не, много ми е скъпо. И те го питали, добре, какъв роднина погребвате? И той тъщата. Що ме за тъща, ще ви дарим тук 4 дръжки по 2 евро. Прибира се сам по-рано от работа и ко да види. Комшията и Айшето на калоп. Фаща ги нашия. Ко правите, бе, вашата мама? Като ги запукал, по единия шамари, по другия. По единия шамари, по другия. Ко правите, бе, вашата мама? И Айшето, Заря, не ма би, бе, не ма би. Дали знаете как вият като линейки? Ама как няма да би, аз ще отрепя, ма? С комшията. Аз го извиках тук да направи котлона и после няма с ко да го почерпя. Децата изяли бомбоните, ти си изпил ракията, аз с ко да го почерпя. Едно младо биче бяга и крещи. Тате! Погледнал го тъй големия бик. На отсрещния хълм има кравички. И бика спокойно, безизразно, продължил да си паси. Тате, да отидем да ги налюбим. И бика само го погледнал и казал, спокойно, който има зор, той сам ще дойде. Отива малкият Иванчо и баща му на море в Сарафово. Отиват на плажа, малкият Иванчо почва да си играе с пясъка и по едно време гледа отзад в храстите баща му с една леличка правят любов. И той отива и тати, какво правиш с тази лелка? И той сега баща му какво да му каже? Вика, бе, надуваме, вика да ни потъне, бе, тати, че морето е бурно, може да се удави.
Тате, не помага това. Миналата година, като бях с мама на море в Приморско, един чичко отпреди е помпа, отзади е помпа, постоянно е помпише, даже тя и муштука му продухваше и накрая за малко да се отдави мама. Мъж на средна възраст, счетоводителят Генчо, излагал една жена да се оженят. Обаче проблема бил, че Генчо бил девствен. Никога не е бил с жена. Казал той, споделил той на булката, тя казала, няма страшно, так му аз ще науча, аз ще отракам спокойно, това не е проблем за мене. Както да, оженили са, минали сватбата, първа брашна нощ и жената отишли сега в спалнята и тя събляква се чисто гола, показала си, казала, ето това е гърди. Тук ближе, сучиш, мачка, стискаш, изобщо каквото ти харесва. Почнал той да ближи, да сучи, да мачка там, да се радва. И оттам тя му казала, ето тук е коремче, пъпче, тук пак целуваш, милваш, ближиш, каквото искаш правиш. И той започнал там да целува, да ближи, да гали. И това долу е П. И Пенчо казва, той го знам, така ми викат на работа. Една жена звъни на една агенция за мъже, за компаньони. Ало, здравейте, имате ли силни мъже? Имаме, разбира се, те при нас всичките мъже са силни. Добре, а имате ли красиви мъже? Разбира се, всичките са красиви, оправени. Добре, имате ли стилни мъже? Така, добре облечени. Разбира се, госпожо, при нас всичките мъже са топ, просто стилни, корави, добре изглеждащи. Добре, само един последен въпрос да ви питам. Издръжливи имате ли? Искам някой издръжлив, защото съм много самотна, искам да е издръжлив. Имаме, пращаме ви. След 30-40 минути на вратата звъни, отива жената, отваря и един мъж, ама изтупан, риза, мриза, сако, тук всичко изпъна целия в модерни дрехи. Последен писък на мората, най-модерните дрехи. Сипа му тя едно питиенци, след малко отиват в спалнята и нашия почва да къса дрехи. Да падат дрехи и задръжки, почва да къса. Тя се шашнала, вика, чакай, какво правите, господине, какво правите? И той вика, ми късам ги, тия дрехи няма да ми трябват, аз когато свършат, те вече няма са модерни. Един мъж влиза в затвора за 30 години. И жена му идва на първото свиждане чак след 6 месеца. Той много се ядосал, почнал да мрънка, вика, не те ли срам, влязах в затвора, забрави ма, чак сега идва след половин година. И тя му вика, скъпи, ходех да говоря с директора на затвора, нещо, ако можем да измислим тия 30 години много, ако може нещо да намалим от присъдата. И какво стана? Ами той каза, че може да намали 3 месеца от присъдата, ако приспа с него. И? Ами нищо, свободен си, взимай си багажа и да се отчуваме. Един мъж отчува за риба. Взима вариците, отчува на язовира, хоп, фърля, вади една риба, втора риба, трета риба, фаща. Четвъртата, златната рибка. Хваща е той и тя му казва, виж ко, казвай си двете желания, защото бързам, нямам време набързо да ги изпълнявам. Той чака, не бяха ли 3 желания, бе? Тя му рекла, аз си погледни в гащите, бе. Гледнал той, къв този големия, бе? Отде знаеш, че той ще ми и първото желание. И тя, аз да съм златна рибка от вчера, бе. Една много красива жена, блондинка, така красива, хубава, надарена, с хубав балкон, върви по улицата, обаче единия балкон отвън, така. И така върви по улицата. И сега те мъжете гледат, нали, радват се на гледката, никой нищо не й казва, сега някой пък ги срам, нали, да й кажат нещо. Обаче един полицай видя, сега не можете, нали, сега върви на публично място, гардата, нищо, че е красива и е хубава гледка, сега отвънка не може така. И отива той, госпожо, как да ви кажа, имаме малък проблем. Тя, да, кажете, господин полицай, кажете. Ами, балкона ви е отвънка, единия. И тя поглежда. Боже, забравяла съм детето в мола, кърмя го. Влиза една жена при доктора и доктора я пита, от какво се оплаквате? И тя му каза, докторе, когато правя секс, съм тъжна. И как така сте тъжна? Ами така, правя секс и съм тъжна. Добре, сменете партньора. Смених, пробвах един, втори, трети, пети, обаче няма. Пак продължавам да съм тъжна след секс.
И доктора ми съблечете са, примерял и кръвното, гледал я, вика, нищо не виждам. Освен да го пробваме, да го направим и да видим какво се получава, какво се случва. И съблякал се и той, подфанал е на кушетката, един път, добре, тя вика, докторе, давай пак. Дава доктора втори път, дай, и свършва той, и тя пак, докторе, айде трети път. И той, не мога. И тя, ето видяхте ли защо съм тъжна, и започнала да реве. Един мъж се прибира пиян в къщи и жена му като го видяла откачила. И от вратата го подфанала, шамари, псовни, приказва там, абе ти колко пъти направо ме писна от тебе, алкохолик, пиянка, моите родители бяха прави, за нищо не ставаш, пиянка си, ще остая накрая, ще напусна, пиянка долна, крещяла, викала, бой шамари, и нашия седял, пазал са те от шамарите и по едно време вика, добре Маро, я ми кажи сега, това месец аз колко пътя те опънах? Тя, аз да не ги броя сега, откъде да знам? И той, добре де, кажи. Абе, не водя счетоводство, ти казвам, бе. И той, добре бе, долу горе, кажи сега. И тя, то сега почти всяка вечер, като се прибереш, значи 25 пътя долу горе. Така, колко пътя се прибрах пияма, Маро, този месец? И тя, сега, аз не знам сега, не съм ги броила, 5-6 пътя някъде. Ти защо не ми викаш на мене чукач или добър любовник или жребец, ами ми викаш пиянка, ма? Малко българско селце. Срещат се попа и кмета и попа се оплаква. Кмете, откраднаха ми колелото. Много интересно му станало на кмета, защото вика, ние тук сме наши хора, ние се знаем, се познаем всичките отделно, той като ти изел колелото, той утре не може да отиде на чаршията с него на Оримака, на площада. Много странно. И попа, странно, не странно, колелото ми го няма, откраднаха ми го. Какво да правя сега? И кмета му казал, виж ко, нали, аз знам какво ще направиш. Нали идват в неделя при тебе в църквата, на проповеди. Като проповядваш за 10 Божи заповеди, като стигнеш до 8-та, не кради, замълчи малко, така направи пауза, огледай се, виж, който гледа надолу, настрани, той ти е откраднал колелото. И попа вика, да, това е хитро, ще го пробваме. Идва, нали, неделята, попа проповядвал и понеделника се срещат попа и кмета на площада. Какво стана? Пита кмета, станало му се интересно, кой ще вземе на попа колелото? И вика, стана ли номера? Ами вика, като стигнах до 6-та, не пожелава и жената на ближния и се сетях къде съм го забравил той колело, бе. Един дядо отива на гости на внука си и намира едни хапчета в банята. Какви се вика тези хапчета, бе? Дядо вика, това е Виагра. Да правиш, вика, пиш, вика, тези хапчета и правиш любов. Дай веднага една шепа хапчета. Как ще дам една шепа хапчета, бе? Казал внука, те първо са много вредни, значи дигат кръвно, натоварват сърце, ще доближиш границите, ще умреш. Отделно са и много скъпи, 10 евро струва едно хапче. Аре, моля се, 20 години бабата нищо не сме правили. Поне едно хапче, едно хапче, 10 евро, голяма работа, нищо няма да ми стане. И внука му казал, добре, айде, му дал там едно хапче. И на следващия ден внука влиза в банята и вижда на шкафчето, където са хапчетата, оставени 110 евро. Абе, дядо, какво правиш, бе? Абе, да ти казах, едно хапче не повече, ще умреш, бе. Добре ли си, как си? Сега, момче, 10 евро са от мене за хапчето, другите 100 евро са от бабата. Един мъж влиза в лекарски кабинет и вика, докторе, помагай, не ми става. Доктора е така, пишел си нещо, ма без да го поглежда, пише и вика, ела утре с жена си. На следващия ден идва той с жена си, влизат двамата в кабинета и доктора вика на жена му, съблечете се и легнете гола на кушетката. Жена му, чакай сега, докторе, той проблема е в него, той не е в мене проблема е в него, него преглеждайте, той да се съблича. Сега, моля ви за съдействие, нека да видим какъв е проблема, съблечете се и легнете гола на кушетката. Съблякала се тя, решила да послуша, легнала на кушетката, отишъл доктора при нея, така, я сега се завъртете, я сега така се обърни, я се надупи, я разкръчи краката
Обръща се той към мъжа и вика: нищо ти няма, здрав си, и на мене не ми стана. Върви една баба по улицата и гледа един много добре сложен така физически млад мъж и с една табела държи: предлагам секс срещу заплащане. И написал: секс на легло 100 евро, секс на диван 50 евро, любов на земята 25 евро. И бабата бръкнала и му подава една свита 100 еврова банкнота и той: на легло. Баба да не е глупава, 4 пътя на пода.